Така, тук е един гардероб, дето не съм го правил аз. Пратиха ме да сложа само тия врати. Този гардероб, колкото повече го гледам, толкова по-зле ми става. Хората как взимат парите, изчезват и въобще не ги интересуват. Това тук отдолу изобщо не е нивелирано. Долния пелмет. Вратите в момента трябва да стоят леко накриво, за да може да пасне отгоре ъгъла. Тая фуга тук долу е много по-голяма, отколкото фугата горе, което означава, че тази страница въобще не е... Това тук долу не е прав ъгъл. Долу вляво не прави прав ъгъл. Отдясно е същата история. Отваряш тук. Първо, отгоре не е завършено. Второ, тук, въобще защо си го затварял с такова? И така изобщо този раф, тук изобщо няма място за нищо. Тук не си го затворил, останалите си ги затворил. Ужасни фуги навсякъде. Нищо не е скрайбнато както трябва. В смисъл, в телефона в момента не може да го фане, даже колко е голяма тази фуга там. По тавана въобще не е скрайбнато. В смисъл, скрайбнато, но това въобще не е прилепено към тавана. Абе, пълен ужас. Тия дивижени, айде, горе-долу. Там долу никаква скоба не си му хванал. Това тук, ако го сритам, този панел ще излезе навън. Ето тук, ще излезе навън като панел, защото не е хванат за пода. Вратите ги затваряш. Отгоре. Не мога да ги наглася, защото ако я наглася малко, отгоре да стане равна фугата, ъгъла ми се измества, тук надолу ъгъла се измества и вратата почва да опира отдолу. Абе, като цяло е... Не знам как ги взимат тия пари тия хора. И тук в другата стая само ще ви покажа. За пръв път виждам отрязана врата. Отрязана, за да пасне. Тук някакви ъгли. Какво е това? Това трябва да е по-надолу. Тук трябва да е затворено с още едно. Това трябва да е поне 12 мм тук надолу от другата. Тук трябва да е също, да има същото нещо. Ето тук 12 мм горе-долу, по-надолу. За да може, когато затвориш тук отгоре да няма дупка. Та врата е отрязана. Пълен ужас. Се върнем пак тук на този гардероб. Тук насякъде е запълвано с... То не може да го фокусира хубаво телефона, ама насякъде е запълвано. Това тук в момента, този ряз изобщо не е равен. Това изобщо не е ъгъла, който е трябвало. Ето, тук не знам дали се вижда, обаче дъската колко е настрани. Това всичко е пълнено. Това тук отгоре, вместо да отива до тавана или близо до тавана да не се вижда, то се вижда. Като отвори вратата, това се вижда. Това е... Колкото повече почвам да ги оглеждам, толкова по-зле ми става. Ето тук. Тук, вижте ъгъла. Този ъгъл, това е 3 градуса отклонение, даже и повече. Ето тук е дъската, на така е отрязана. Това тук всичко е пълнено. Същото от горния край. Само че наобратно. Пълен ужас. И после хората взимат пари. Тук е взел сигурно, не знам, за двата гардероба, може би са му дали около, да речем, 500. Взел едни пари, аз идвам после да преправям. И на мен сега ще ми дадат едни смешни пари, за това че аз идвам да преправям. И после хората казват, оставяме качество. Какво качество е, човек? Фирмата ме праща мен да го преправям, защото ти оставяш качество. Ще здраве да е. Стана дълго видео, но няма нищо.